босоногите деца. При вечере, бавно, дебнешком сякаш се спускат лилави сенки над града. Огромният слънчев кръг догаря в потоци злато и алена кръв. Като мъртва сива змия лежи шосето сред стихнали поля. И ето босоногите. 3, 4, 6. Впрегнати в мънички колички, натоварени с дърва и съчки, те опъваха мускулите на своите млади тела. Фуражка с отпрана козирка, черни кръпки на сивите панталони, а жилите им изпънати като корабни въжета. Пот строят челата. А градът е тъй далече. Малки роби, впрегнати в ярема на своята беднота. Деца, в чието очи гори тихата скръб на старци. Далече е градът. Далече. Край вас ще отминат още много доволници. Край вас ще профучат автомобилите на тези, които нивга в живота си не са пили горчивата чаша на мизерията. Те, зарад които е вашата мъка. Какво знаят те? В ресторантите на Чамкория свирят оркестрите, във вилите е тъй уютно и безгрижно. Черната сянка на глада не протяга там ръце, не сплита лепкавите мрежи грижата. Какво знаят те? Мамо, защо са се впрегнали тези деца? Пита невръстният доволник от автомобила. Носят дърва за зимата. А не им ли тежи? Не, маминото, те са свикнали. Босоногите спират с тежка въздишка, стрелват искрящо мраза поглед и пак повличат количките си. Трият с ръка изпотени чела, изпъват жилите на почернелите си вратове и пристъпят. Облаци прах ги заливат, прах, сив и задушен като живота. А върху втората количка отгоре на дървата седи малка помагачка, синеоко сестриче. Кръв, тъмно-червена ивица кръв, е засъхнала по кръчето му. Но то поглежда небето, поглежда полето и се усмихва. Кому се усмихваш, малка златокоса рубиньо? На мъката. На своята белоснежна детска душа се усмихваш ти. Твоята младост гледа с меки кадифени очи на утре. Утре сивият поток на живота ще повлече и твоята младост, и твоята усмивка. И повлякла количката, изпотена, изпрашена, видяла тук черна мъка, там празнота и вечно охолство. Ти не се усмихваш вече. По детското чело ще легнат сенки. Влажните очи ще заискрят омраза и редом със своите отдрипани братя. Ти ще свиеш своите малки, черни, изподраскани юмручета. Два свята. Единият е излишен.